И в днешното видео ще играем на 99 Nights с два мои приятели на име Just Victor в YouTube и братчет ми Дидо 5910-9. И сега ще играем на 99 нощи, както виждате. Братчет ми вече е влязъл в гората. Тази игра съм я играл само един път, затова само... тук съм на нов акаунт, така че съм на 0 дни. Влизаме тука, влизаме тука. Аре, ако можем поне... Мен са ме нападали и на втората, така че... О, аз пък тук съм на лаптоп. Не съм свикнал на лаптоп да игра тази игра. Сега трябва... Мисля, че на лаптоп трябва да цъкаш върху жълтите неща. Аз играм на PlayStation, така че... Мито... На PlayStation е много готино да играеш една игра. Как да го вкарам всякъде? Като си вземете сака, така взимате дърветата. Аз не знам как да си го взема всяка дърва. Отваряш си сака и го взимаш. Да, аз съм от лаптоп, копчетата са различни. Не слагайте дърва. Знаме. Добре, има къща. Кол, има кол. Не слагай къща. За сега ще ги нося едно по едно. 70%. Трябва да ги давате, да ги такова. Изяди ми дървото, да не го прие. Слагайте дървета, трябва да го направим на 5 лева. Убих комчо вълчо. Добре, браво. Чакай, че... с Ф с торва, окей. Добре, да пробваме ли да бъдем вегетарианци? Какви вегетарианци, чек? Убих комчо вълчо. Че си много лош. Какво да направя? Беше много готин. Идвайте. Беше много гарен, аз просто се взел. Патрони за револвер. Ако някой намери такова с нещо, да ми го даде, защото съм про на тази игра. Чест, идвайте всички, чест. Аз съм на къщата на дърво. Дай да ми гуд всяки. Чакай, ще събирам такива жайшки крака, за да мога, нали, защото и скоро ще дойде и то, усещаш се. Не ги събирай, защото сега шансът е много малък да ти ги даде. Затова получих от първия път. Явно са направили апдейт, защото там виждам за риба нещо. Готово. Огъня е готов. Чакай, аз пък трябва съм... Къде да ям, брат, месо? Къде ям месо? Трябва да го изгориш и да го лапнеш. Кой е изгорено? Остави го. Остави го на земята, бе. И като стръкнеш на него, като гледаш към него, ти показва бутоните. Сега не излизате. Всъщност не излизайте. Тази нощ само гледа. Написа ми eat, да натисна X. Да, на квадрат. Седни и същи настройки. В далечината има снежен байом. Има чест и всеки човек има различно. Тази нощ лошо е Двама вълци ма гонят, да, и третия дойде. Ако някой ще бъде ефакта да бъде в базата. Добре. Слушайте всички, Миро, ела да ходим натам. Ела. Някъде видях снежен байом. Ние трябва да бягаме от Ейтос, ама тази вечер няма да ни прави нищо. Знам. Виж сега, идваш към мене, защото има чест.
О, скрап, скрап, скрап. Остави го скрапа. Дай да го... Може да ти даде и револвер тук. Качвай се нагоре. О, почна се. Абе, качи се горе да има чест. Някаква къща на дърво. Къщичка има мап, виж на мапа. Елате има чест тук. Елате при мен. Ей, тук е честта. Отвори го, ако има револвер ми го дай, защото не можеш да го използваш. Елай, имаш надесни стрелкичка нагоре. Ще ти покажа къде си. Чай, че... Бог, дай! Не, ти като го отвори пред газа ми. Той как се качи това вълк? Убил го. Дай гудакса на мен. Ето, вземи. На мен ми даде гудзак. Чакай да пробвам нещо. Добре. Скачай, може да скочиш. Ден 2. Here we go. Може да скачаш. Тук също има чест. Вики, ела при нас има 2 честа. Дядката е тук. О, радио. Радио Енерджи. Отваряй честовете, те са по-важни. Ела тук ела горе. Дай ми копие. Стои зайците са на 2 хита. Това мазен дюнер е. Ей, там горе също има чест. Браво. Горе и там има чест също. Миро, не ходи сам. Къде има? Ей, там на къщичката. Къде имаше къщичка? Тук бе, на дървото. Имаме ли дърва, човек? Май не. Едно дърво да бях сложил в началото на играта. Аз събрах 15 скрап. Не са 15, но доста скрап имам. Сега е момента да убивате зайци. Да, ще дам път. Да, бе, аз имам, не се пресняй. Мисля да взема гуцак. Чест не е добре. Вземам гуцак. Не взимай, нали имаш? Не имам гуд акс. Някъде светеше чест. Тая къща някой лутвал ли е? Има такова лутвал. Миро, ела. Чакам, сега идвам, човек, как така имаме толкова много скрап пък? Ей, това го дай. Ма това... И си вземи нещо. Дайте да събираме да апгрейднем такова. Аз ще събера. Господине, нося стоката. Я сложих вече. Ще може ли един бънифулт? Колко бънифулта трябва? 3. О, имам въдица май да взема, или? Въдица вземи, това май е храна безплатно. Всички прибирайте. Чакай, не, всички убивайте такова, убивайте за храна. Скамер, шо не ме даде, бе? Е тя. Ко викаш всеки за храна, или? Да. Не, имаме храна. Браво, дидо! Хънгри съм, почвам да ям. Ям на корем. Хапнах 2 първо. Хапвам 2, пека 2. Слушайте, колкото ядеш, толкова слагаш. Да се пекат. Това са нашите правила. Ще направя още едно нещо. Добре. На рафта слагайте важни неща, храна. В фризера слагайте суровата храна. Не ми слагайте тези работи. Коли? Не ми слагайте бънифулта. Добре. Що става? Направих един бердрап, ще ни трябва. Като не ни нападат. Кога ги изкъпихте?
тия работи? Аз ги изхъбих за това и онова. А този тези бъни фудове твои ли са? Да, за моите току-що дойде второто. Ама то ще трябва едно, за един човек е едно. Чипа за регули си от тоня? Не. Има на... Точно биш и трябва да стигли, защото он ще нападне, ще направи на храна. Някой да гледа дали има такова. Върицата още не я разбирам, така че няма бързам с нея. Добре. Ще ни трябва такова. Ден 3. Всички събирайте... Хора, взех вентилатор. Браво, събирайте метал... Не, капана! Ако настъпите капан, меч капан, ако настъпите го оправи. Защото после ще ви помаля. Където има стотинки, винаги има нещо метално. Тъй, че... А къде маляка с бъни фуза? Той не идва всеки ден. Баси, зачакай ми дома. Но не съм. Сега добре, трети ден. До мен има два заека с фок. Ще ги убия. Сега добре вървим. Искате ли да ходим за лапето? Кацел. Мой. Детето. Има дете. Трябва да спасим децата. Той е до мене. Кой каза, че му трябва желязо? Също с нея ще събера всичко. Парите ви трябват за търговия. Защо има вълци в сградите? Ела тук вълк. Елата има чест. Момент. Не ми каза, че ме нападна. Ще ям сурово. Тук там слагате дървета. Не, даде ми флашмайка сега. Малко дръвчета, момчета, дръвчета. Това сега как ми изкара къла. Добавим в разговор. Don't worry. Добре, идвам с бая стока. Столчета! Точно 3 столчета. Ще направим пикник. Дай само втори морко. Морко, взема втори морко. Не знам, ако ви предлагам да ходим да... Какво стана е къде? Да убиваме Защо? вълците Какво? за лапата. Човек, значи имаха... Нищо. Изпечете храна. Хора, съм да убил вълк. Не ги убивай. Добре, не. Чакай. Той ме напада. Елате да видите колко лут направих. Не, изгорих нещо. Храна има ли в фризера, че съм... В фризера има само моркови. Иначе... Чакайте. Слагайте дървета в това. Не! Да не ги горите за workbench. Ако не ви се гледа. Мирос, цялата храна ни взяли. Изядох само месото. Колко ще ни трябва? Колко ще ни трябва 10 болнища? Нещо да кажете, видите колко дърва сложиха? Къде? Това не е за сега. Това е когато... Да, като нали? За сега дървета ни трябва само тук. Още един има... Не мърдайте. Също след това май са извън зелените. Това не го пипайте, моя си. Такава гора. По-натам всеки ще си направи по едно шкафче за него си.
техниката. Да. Къде? Той бега. Що го оставих тук е? То го сам не... Аз го оставих на едно место, че и на друго. Нищо пак. Ай. Ще направя тази вечер, тъй че съберете неща. То... Ако намерите пищакто ми, го дайте веднага. Качеш пред повече храна или дърва ни трябват? Храна. Защото ще ни нападат. Хубаво, само вземат тези 3 дървета. Ще ни трябват и гайки. 7 гайки ни трябват. Виждам пещерата, да влияем ли? Не. Хора, добре има и много земи. Добре, ще ги лутнем всички. Изчакайте. Трябват ни оръжие. Къде си? Видях. Има едно НЛО точно за базата. Те НЛО-та има оръжие между другото. Ясно. Но извънземните... Опа! Радио? Добре, радио. Ко стане? Как умря? Това не може да умря. Няма ли никъде бандажки? Ето и аз всеки момент ще умря от храна. Аз съм гладен. Аз искам да играя. Някой ще вземе в сакето си. Аз ще взема. Важното да кажеш къде си умрял, нали? Тук не го вземи. Ще умря, От кого? Извънземни бият много, бе. Моля ти кажеш, че сега ще ти си проф тази игра, така че само ти не умирай, моля та. Ще умря, трябва ми револвер. Ма не, че го... Не съм умрял. Ма съм на плювка. Моля да се спаси. Миро, ела веднага. Трябва да убиеш едно извънземно. Ма дай поне храна, съм на ужасно малко. Отиди в кемпер, в лагера. Яж муровинки, те дават бая. Бая. Атакувам зомбито, да бъде смърт. Умирай! Убих извънземното. Мен зомбито ще ме убие още малко е. Имам меч. Къде сте с боровинки, че носа затруднявам? Умряхме си. 100%. И аз умирам и става само той. Гладен съм. Говоря в играта. Да го гътнеш. Добре, и сега ще умра, така че... Кой ще бъде го гътнеш? Сам... Не знам, умряхме си. Има ли храна в базата или сме си умрели наистина? Умряхме си, няма и храна. Миро, връщи се веднага и се качва на високо. Чакай да си оставя нещата, че даже... Поне като... Прави капани, прави яко капани. Качвай се на високо се качвай, атакувате. Аз... Не излизай, умирам. Помощ. Не! Чао хора, това е. Трябва ли видеото? Хубай... Ще пробваме последна. Кой стане? Окей. Трябва в началото да правим капани за мечи. Виждам колко. Да пете... Всъщност може. Ще е малко час, чак сега влям. Ай, момчета, ако стигне до 10-ти ден, W. Това ще е най-дългия епизод, ако стигне последния ден. До 10-ти. Какво е? Лагер, ела да го... Всички елате да го лупим. Има чест, идвайте. Да си народна къснета. Както лотарията, си видиш къснета. Пищак! Кой капиштак? Мърден, Джулия, дай всичко, което имаш, иначе ще бъдеш гръмнат.
се фенера в нея. Ами сега ще взема още беле. Какво съм? Сдържава се гледам. Сега къща на база. Аз съм баба база. Има... Чакай, това е женското ли? Женското е, значи виждам. Няма ма. Я да видим, има ли мушки. Добре, радио. И сега ако ми даде пищак, го давам на някой. Къде има честове? Дай ми пищак в мъжката туалетна, бе. Бандажка! Това е много добре. Само не умирайте. Кемфайъра замина. Това може да изгори. За всеки случай ще го сложим. Хора, дадаха ми гуд сак. Това е добре. Вече може да почна да скратите. Ще може някой да събере още 2 дърво, трябва ни 2 дърво. Добре, я отивам. Аз ще събера, ще насложа много бер трапове и някой да гледат, че ги караме да минават пред бер трапове. Голяма работа, 2 дърва, трудно ли се получава? Дай сега ги събираме. В Workbench го слагайте. Кой е това Workbench? Ей, тук е. Той че късно. Не, първата вечер не атакуват, така че. Накупих бер дракова, колкото си искаш. Правя тактиката на ютубърите. Каква е това? Ами като тръгнат да ви нападат, тръгват до нея да идват, се събирате наведнъж и правите и така. Чун, и не правите така, защото ще умре. Това се говоря от Shadow Hex. Не, Shadow Hex не знаеше как да си слага нещата в стапе. Аз ще умра от бер трапове. Това нещата в пака. Аз ти обясних. Не си ме обясня. Аз с триъгълник. Аз с триъгълник изяждам. Ще е такова много. При мен си с квадрат ги изяждам. Могат ли да се местиш? Моля те, кажи. Добре, ако ви гонят, правете и така. Прескачате и те да умират. Ясно? Добре, през двата волка, той са мъртви. Тук някой с финери, ма. Къде е? Ден втори, отново сме тук. Да търсим да лутваме. Какво е това? Фишмен. Батко, колко да е? Гуд. Айде, чао. Айде, има бедствен, има бедствен. Така, вече имам Good Axe. Айде, хриба! Хайде, Аз го разбрах това с рибата. Желязо ли трябваше? Да, много. Ами аз намерих. Дай ка риба! Рибата дава много. Само това ще кажа. Намерих желязо и... Добре. той и аз намерих едно. Но и дето издава звук. Моля ти са, батко, дай ми нещо хубаво. Кой ми трябва? Good Axe или Good Axe? Какво? Чакай малко. Аз отивам да ловя риба. Така, следвам стрелката, имаше нещо... Имаше нещо на...
Ей си. Че чакай, аз не мога да ти продавам риба на тебе, бе. Я? Подбях, бе, брата, право помага ти, бе. Миро! Аз съм в другия край на света, човек. Или ти го спасяваш, или никой не го спася. Нямаш как аз. Добре, лапка да ме спасите. Ай, верно, имаме бандажка. Мама, да, толкова ми не мъкте. Огъня ми ще изгори. По принцип ще е по-добре, ако го съживим на третия ден. И моля се, не ми взимайте какъвто знаеш. Миро съживява и огъня, аз искам да съживя нашия приятел. Айде! Той е много клипови. Чакай, къде? Изява го в пана, дай това там. Ей, той е! Елата. Умирай! Айде! А тук си изпуснал един морков. Миро! О, Аз казах, според теб аз какво правя в момента? Събирам. по-бързо, че оня ще дойде. Яде! Яде! Нож! Яде! О, шет! Всичко зависи от мен. И аз съм хангри. О, тези, които ги изготвил, сори, ще му ги изям, няма как. Яж ги. Да сте сладки. Хранат съм добре. И двамата не сте умрели, бе. Как лежите? Май тебе да те нападне той един с червени очи. Хубаво, през цялото трето такова. Аз поне съм си полегнал и съм направил шпагат. На- Направил съм шпагат. Аз съм балерина капучина, виж ма. Аз като съм слаб на третия ден ще търся само бандажки, друго не мога да търся. Нещо е крафна. Ой, до сега никога не ми се е случвало да ме изяде той. Ама за всичко си на първи път. Бандажка не може да се крафта, май. Да, сложи ли в сака, или? Сложи мен в сака и вземи в сака. Също с нея, нали? Защото и ти ще умреш накрая. Слагам само един. Вземи мене и след това Виктор в сака си. Аз дропнах и се работите, бе. Ден 3. Вики, стой тук. Ей сега. Или аз кой грабнах? То ли грабнах? Виките ли грабнах? Вики лесно, май. Вики лесно. Вики лепна ли, бе? Май затвори. Ма не, защото аз мисля, че Вики ме е в сака в момент. Не, аз съм ти в сака. Направихме май нещо, Вики, нещо 1 час май направихме и... Викторе! Не бе, 51 минута. Абонатът е изключил телефона. Батерия падна. Батерията му е падна. Батерията му е падна. Бандажки, моля. Бандажки. Останахме двама. И без това нямаше. И без това, ако трябваше да се живеем между теб и не. Чисти, ма, такова ли си го? А? Лудна ли си го чисти? Оня чеш в банята? Дали ще живеем? Поне пета на шая и пета. Пето, пак не е. Пак не е. Всъщност е добре, като не сте играли първа игра, пета, но ще е мега добре. Аз съм. Утре ще убият. Тук не ходи, ще умреш. Ще умреш от това. Абе, грижи се да... Търся бандажки, човек. Няма да намериш тук. Тук ще намериш мъртв при тях. Джаба. Много бързо.
Натам ли беше? Да. Натам точно. Към дървото, дето е малко чермо, където е. Чай малко, че да си настроя камерата. Отивай за кемфайера, защото ще стане нощ и той ще ни изяде главите. Тоест, твоята глава ще изяде, моята е изядена. Тук има също чест, ама ти си неумно. Моля, извинете, Казах, вие ще ще да има чест. излизате ли? Настрани и надясно. Напред е само ходи. Хубаво. Дядо, че вика, не чуй да го видиш, да не спи, да излиза, да не се връща късно, ми да се дойде на време. Ти много прическа. Коя е така прическа, но... Така. Оф, къде беше камфайра, че се завлях? Наляво бе. Това е Б, не П. Братче, не братче. Защо ли това? Не, не. Ма това е моето ляво, дали е твоето ляво? Не знам, ама. Умря си. Това е в днешния клип. Добре, бабинко, целувки имаш от мене. Добре, и аз. Съчувам. Много те обичкам. И аз. На баба момчетата тебе. Хой. Той ще го късне. Какво ще гъткат, бе? И това е в днешното видео и аз също ще запразнявам. Чао.